Terza Studio.
да бъдеш моята любима. И още помня аварата целувка, още ме държи она. В истерия.
materia. Mene da se me dipe, nema te bateria. Ne možete da budete na moje to nivo. Pisano mi je da badano me redno. Gledate li me, padate pisterija. Thank you.
Prostite sova, zarubim ljubje čužića. Dojdi me zujrakja, nijak na pandama, zavolak je me istina. Бахтаса! Мо живото класа! Благослови ме си онде влестар, Бог парена ке на ме бастестар, скромно живи на ваме чабенца, ленгоро бъдеще ки на ваме дуе бастенца. Благослови ме си онде влестар, Бог парена ке на ме бастестар, скромно живи на ваме чабенца, ленгоро бъдеще ки на ваме дуе бастенца. Ne sam bari mera klika, bari kus metlika. A me tero me sasija, me devlesa, blagoslovi mesija. Ne sam bari mera klika, bari kus metlika. A me tero me sasija, me devlesa, blagoslovi mesija. Se koji peba Живото класа, Чаламина Кераба, супер, супер, ме живи нава. Секой пепак таса, мо живото класа, Чаламина Кераба, супер, супер, ме живи нава. Секой пепак таса, мо живото класа, колук си живи нава, Чаламина Кераба. Секој пепак на само живото класа, колук си живи нава, Чалумина Керава. Секој пепак на само живото класа, колук си живи нава, Чалумина Керава. Секој пепак на само живото класа, колук си живи нава, Чалумина Керава.
Mislim, bar i mera klika, bar i kismet lika. A me te romesa, si a me te blesa, blagoslovi Mesija. Se koji pepak pasa, moj život oklasa, čalomina keraba, super, super, me živinava. Se koji pepak pasa, moj život oklasa, čalomina. Imate se ja prišetljeno prijedno da se ovi namo. Ajde!
Thank you.
Най-добрият ключ е полковничек!
Take out, take out.
Здравей, брато! Здрасти, здрасти! Thank you.
Oh,
Oh, hey, you got
Дръжкиме за Наско. Наско, Доан, Влака, Влака. Айде, Влака, но може сега са най-добрите. Oh.
Thank you.
педагога на автобочетка с мъжа си. Ай, като 100, 200, 300 лева. Нека се живи и здрави, Бог да ни благослови. Чао, да мать нещо така, лангър бунгърва. Айде, да се ме качу. На крал мой приятель Учонкас. Дальше Селева, Богдан Богдашуви. Селенки Селева, Богдан Богдашуви. Али шо е поначален? Окей, пауза. Is
се завърнал у дома. Шаве, пауза под нотатко. Агде, вели гучо. Ана хра, то сме само бошкус. Десет, двайси, трийси, четириси, петдесет, Тридесет, сто, сто и десет, сто и двайси, сто и трийси, сто и четириси, сто и петдесет, сто и шестдесет, сто и седемдесет, сто и осемдесет, сто и деветдесет. Бъркай! Лашава тичей, точка ей. Синът се завърнал от дома. Видял още отдалеч. Затичал се към лето. 200 да бъде за мен. What should I wear? Good. Good. Good.
Една. Има малко пауза, така. Сега ми дава дядо Тито. С... Махле и Павле Дуда и Агашка. И Павлуса заедно. Дуйкострукчета. Пале Старко Шимчири. Дуйкострукчета. Тази екстантно шинтира, обаче бе стартила Керега. Кере, кере, нищо, най. Пизисе. Сто. Сто и пизисе. Двеста. Двеста и пизисе. 300. Кичеги, да ти тук ти мя. Чето сте ви пидише? Хиляда лева! Бога му господи, дай титул! Чукача, най-добрия! Гака 200, Амар точно печаля 300 лева от Англия. Нека Бог да ги благослови. Рана Камо Шпикини. Най-добре е спикер. 20, 40, 60, 80, 100. 160 лева от Шпикини. Кажи ми едно. Ага. Мало, мало. Диче, ошарус. Опалис. За Бога. Слава на Лани. Момчета, чуме. Отворено дансинга. Има над 700 човека, които седят и се чудят какво става там. Ами да ставате горе!
Thank you.